Трето място. Мария Илияна Тренева. Начално училище Димитър Димитров, преподавател Илия Найденов. Второ място Константин Филипов от Димитър Динев, преподавател Илия Найденов. Много на Даниелна. Ще те изпрата при БСП от среща. Първо място Венцислав Николов. Начално училище младо преподавател Валентин Питач. Свириш повече на баба ти като левно и почваш да свириш. Триото Мария, Константин и Александър, предмет на награда.